Здравейте! Намираме се на южния бряг на Исландия в селцето Вик, където с Антония Григорова само преди няколко часа приключихме нашето прекосяване с гравал велосипеди от северния до южния бряг на Исландия, което е един трип от почти 600 км с 6000 изкачване и 90% по черно и гравал. И естествено за това сме споделили много кадри в социалните мрежи, но искахме да направим едно специално видео, което ще покаже каква е екипировката. Имаме малко вятър, все пак сме в Исландия, за което се извинявам ако се чува твърде силно на аудиото. И сега ми се иска да ви покажа велосипедите. Това са велосипедите. Избрали сме базовите стандартни Rocky Mountain алуминиеви гравали Solo 30, като това е алуминиева рамка с карбонов форк, механични спирачки. Само на моя велосипед спирачките са апгрейднати на хидравлични хибридни такива. Най-важното за едно гравал колело, това са гумите. В случая избора ни е паднал върху Pirelli RC версията, гравал RC, която е състезателна, но е много бърза и въпреки това, въпреки скоростта си държи много добре на всякакви терени от най-различен тип. Размера е 700 по 45, което смятам, че е минимума за тук. Тюблес с инсърти на Витория. Естествено, много би било по-добре с малко по-голяма гума. Смятам, че след като вече съм минал трасето, оптималният вариант е 650C с примерно 50, което ще ви позволи да карате едновременно и пясъчните участъци с висока скорост, както и тия, които са по-бързи. Следващото важно нещо е багажа. В случая почти всички точки за закрепване са използвани. Основните чанти, които използваме са на Miss Grape. Една чанта отпред, която основно това са дрехите. Средна чанта, в която имаме електроника, резервни части, носим резервни гуми, външна резервна гума, помпа, клещи, боза и няколко други базови неща. В тези странични чанти отпред на едното колело ни е палатката, която е направо извънземна на Sea to Summit. Ще ви я покажа и ще видите също кадри от нейната употреба. На другото колело с шалтетата, газовия котлон, газта и някакви прибори. Отзад спален чувал и храната. В случая този преход трябва да имате храна абсолютно индивидуално да може да се справите за 6-7 дни. Т.е. ние в този сетап можем да носим храна близо за една седмица, лиофилизирана. Батериите използваме два пауърбанка на BioLite. То е соларен панел. Обикновено го слага тук отпред, тъй като вече след финала измихме малко колелетата. Соларният панел е отпред, а отзад си слагаме резервните обувки. Ето го другия байк. Тук багажите също има един на Miss Grape, а другите са на друг бранд, който причината Микеле да направи Miss Grape е защото всеки път, когато е тръгнал на трип, чантите са късали. В случая моята чанта също с къса. Така че аз си оставам фен на Miss Grape. Отново подобна е комплектацията. Тук са дрехите, тук имаше някакви части, електроника, соларния панел беше там, спалния чувал и храната, резервните обувки и якето. Ето това е палатката. Много интересно е направена, директно с закрепване за колело. От едната страна е вътрешната част и колчетата, а от другата страна е външната част, тя е двуслойна и рейките, като може да бъде разпъвана само като шелтър, само вътрешна, само външна, при мокро, при сухо. Просто палатката е жестока. Това е целият сетъп, който използвахме за тия 5 дни и 6 часа, за да прекусим Исландия. Надявам се кадрите, които сте видяли докато върви видеото, също да са ви харесали. И за следващи ревюта следете каналите на Exco Sports. Разбира се, ако имате някакви въпроси за гравал велосипедите и конкретно по тая комплектация, винаги може да ги зададете в коментарите под видеото.